Априлски влог. Тук нарисувах няколко скици за акварели. Това сладко момиче, което поддържа слънчогледен букет, е в очакване да го отцветя, но ще видя кога ще успея да го направя. А ето в това слънче е втората скица, която направих, но до която не успях да стигна, за да я завърша. Предполагам, че май месец ще успея да отделя време за нея. Винаги времето спира, когато започнеш да скицираш. Като някаква артистична медитация се получава. Всички, които рисуват, могат да ме разберат напълно. Тези, които не рисуват, опитайте, без значение какво ще нарисувате. Ето тук ще ви покажа малко трансформация между скицата и един реализиран и отцветен акварел. Този таралеж някъде по празниците го рисувах. А тук успях да изпробвам новите ми цветни брокатени акварелни бои. Ако питате, взех си ги от Тему. Не им правя платена реклама, просто е така. И честно казано съм доволна. Има хубави отблясъци, особено като се погледне под определен ъгъл. И някак си по-наситени станаха цветовете. Ето ги и великденските зайци. По повод божестването на яйцата и самия Великден реших да направя две илюстрации акварелни с зайчета. Естествено цветни яйчеца. Ето тук виждате част от процеса. Отново хубавите бои. Вижте как хубаво се разтваря броката. И това нещо просто допълва и прави по-бляскав цвета. Ето и малко процеси и етапите на оцветяване. Винаги е удоволствие да ги видя после. Красиво зайче стана. Ето го и другото ми зайче. То е за великденското пожелание на хората, които следят блога ми. Също стана много сладко. Ето тук виждате част от трансформацията в рисуването. Тази пролет успях да започна една своя мечта по мои илюстрации да направя чаши, отпечатани в синхрон с тях. Ето сега ще видите и тази е първата илюстрация от серията. Тепърва ще подготвя останалите. Перлите ми отиват. Красива, лятна, ето вече е реализирана, като чашата отвътре също е розова, като цвета. Междувременно пролетта дойде, всичко разцъфна и нямаше как да ни покажа и тези красоти, които просто пълнят душата и окото и ни напомнят колко сме малки пред природата, която винаги умее да се обновява и да започва наново. Вдъхновена от пролетния устрем, дойде ми музата и написах стихче, което превърнах в песничка, детска песничка. Така че може да я чуете също в шортс на канала ми. Изключително сладка песен се получи. С помощта на някои други аранжименти и вокали от новите технологии успях да облека стихотворението в цялостна картина под формата на песен. Ето и още кадри от красивата пролет, която просто винаги ме изумява. Такава радост, такова удоволствие да се наблюдава. Ето и нова придобивка в шантабелницата. Отдел безумни идеи, а също плаката на шантабелското ателие, който също е много свеж и готин.
А тук вече ще ви покажа как изпробвам новия печат на Шантабела, който първоначално нещо не ми се получи, докато оправя мастилото и видя натиска какъв трябва да е. Дали трябва да задържа повече или да по-набързо да не пък намацам допълнително с мастило, но пък може би златната среда, като всяко нещо. Ето това е последния опит, който ми се видя най-сполучлив. Това е от мен за сега и до нови срещи в моя свят, пълен с изкуство, литература, стихотворения и всичко красиво, което топли душата и осмисля дните ни. Ако съдържанието ви е харесало, подкрепете канала и се абонирайте или просто оставете едно палче нагоре, за да може алгоритъма да го отчете.